Така, намирам се на езерото Правец, при този хубавия хотел. Как му беше името? Всъщност не съм сигурен точно, обаче отдавна време искам да, минавайки от тук през Правец през магистралата, доста отдавна искам да спра да го погледна. Прекрасно езерото срещу него. Не виждам и рибари, явно това е идеята на собствениците. Да не се дига излишни панери. Знаете, където има рибари, почва да се чуе шума, пляскани си огньови. Ето я старата слава на Правец. Много хора знаят от времето на комунизма. Шатрата на Правец беше много известно култово място. Определено хубаво место. Някой ден може да не го прескачам този Правец, а направо дойде тук за 2-3 дни. Сигурен съм, че в комплекта за това има всичко необходимо. Прекрасно местенце. Ще има научи името. И това ще стане.